Здравейте, мамита! Знам колко е трудно да съчетаваш семейните задължения и желанието за професионално развитие и финансов растеж. А какво ще кажеш, ако можеш да работиш от вкъщи с гъвкаво работно време и здравни продукти, които да помагат не само на теб, но и на семейството ти? С LR получаваш шанс да развиваш собствен бизнес, докато се грижиш за любимите хора. Стани част от моя екип и започни да печелиш, докато разпространяваш висококачествени продукти за здраве и красота. Искаш да научиш повече? Свържи се с мен и да започва твоето пътешествие към успешен и балансиран живот днес.